Здравейте, мили приятели! В това видео ще разгледаме периода, който очертава съвпада на Юпитер и Уран в знак Телец. Пикът на този съвпад се случва на 21 април в 4:55 сутринта. Разбира се, този съвпад включва планети, които се движат бавно, така че неговото влияние ще се проявява, ще се развива през следващите 14 години напред. И днес ще говорим за прогноза, която включва именно поне едно десетилетие, едни 15 години напред. Много цикли, както знаете, в астрологията непрекъснато минаваме през различни планетни цикли. Тези цикли са свързани и с развитието, етапите в нашето житейско пътуване, които преживяваме. Така че сега ще гледаме по-мащабно и по-перспективно на ситуацията, която ще обсъждаме за всеки изгряващ знак. Слушате за изгряващия знак, слушате за слънчевия, за лунния, защото всяка карта е индивидуална, всяка натална карта е уникална, така че как ще се проявява влиянието на този аспект по много начини за всеки от нас. Сега ще очертаем първо в началото, ще очертаем общите тенденции, които ще бъдат валидни за всички ни. И след това ще минем към конкретните прогнози. И така, първо да споменем, че предишния съвпад на Юпитер и Уран в знак Телец се е случил 1941 година. Веднага можем да си припомним периода, който е последвал 14 години след 1941 година, какво се е случвало. Това е времето на Втората световна война. Това е времето на хората, които са изградили света, личния си свят и общия свят със своите идеи, със своите усилия, които са го създали и в материален, и в морален план. Този нов свят след Втората световна война. Доколко успешно са се справили според нашите мерки, това няма никакво значение, тъй като всяко време има своите изисквания, своите възможности, предизвикателства и успехи. На нас ни предстои в следващите 14 години същото. Да изградим нашия различен, нашия материален и процъфтяващ свят. Защото говорим за знак Телец. Това е знака, който е свързан с плодородието, с изобилието, посяването, разцъфването и връзването на плода. Именно това ще се случва в следващите години в нашите животи под една или друга форма. Картата на събитието виждате в момента. В нея Юпитер и Уран в 21 градус и 50 минути е това на Телеца в втори дом, разположен в картата. Много ясно е посланието, много конкретни, точни и приложими от нас са възможностите, които ни дава този съвпад. Втори дом е дома на ценностната система. Това е дома на Телец в естествения зодиак. Създаването на ценности. Първо, това са нашите ресурси, като физическа енергия, като способности, които притежаваме и като самооценка. Доколко ние забелязваме какви са нашите възможности и доколко ги прилагаме тези възможности на практика. Не чакаме подходящото време, не чакаме някой да дойде и да ни даде това, което ние искаме да имаме, да бъдем, да притежаваме. Ние го създаваме. Създаваме го със своя труд, с влагането на своята енергия и оформянето на своите цели. И също така, доколко вярваме в себе си, е ключово. Защото ако ние смятаме, че заслужаваме да живеем добре, ние ще намерим начина да създадем такъв живот за себе си и за своите близки. Тъй като знак Телец е много свързан и с семейството, и с приятелите. С желанието да празнуваме заедно живота, да се събираме, да се веселим, да хапнем добре, да поговорим добре, да се пошегуваме, да се насладим на красотата и на пълнотата, на изобилието на живота, и материалното, и моралното. Това е един от знаците, в който любовта към живота се изразява най-пълноценно.
най-мащабно и най-практично също така. Ще имаме възможност в следващите 14 години да създадем своя личен живот, живота на нашето семейство и живота на нашите приятели, а също така общия ни живот на всички хора. Защото всички ние сме части от едно цяло. И това става все по-видимо, все по-осезаемо и все по-определящо за начина, по който мислим и по който живеем. Естествено, започваме от самооценката, от нашите собствени усилия, нашата работа, за да създадем плодовете, към които се стремим. Тези плодове действително са много осезаеми, много видими. Това са домовете, в които живеем, градините, които създаваме, плодовете, изобилието, природното изобилие, за което ние да се погрижим, храната, с която се храним, парите, които използваме, за какво ги даваме, в какво ги влагаме, за да умножаваме това, което притежаваме. Това са темите на Телеца. Те ще се проявяват много мощно и много действително създаващи благоденствие за нас. Обърнете внимание, тук имаме само позитивни аспекти от съвпада на Юпитер и Уран. Първият позитивен аспект е свързан с Марс. Марс в 22 градус на Риби, в първи дом. И тук виждаме изобщо един парад на планети в първи дом. Това е нашата личност. Следва да подходим към годините, които предстоят, много удохотворено, с много доброта, с много приемане на нещата такива, каквито са, да не се борим с тях, да не се опитваме да омаловажаваме времето, в което живеем и действията, които правим. Защото имаме такова изкушение. Луната, която се намира в 29 градус на Телец, тя също говори за едни такива тенденции, които ще бъдат актуални за нас в следващите години. Липса на достатъчно вяра, липса на достатъчно доверие към живота, към потока на живота, от който сме част. Когато не се борим с ситуациите, в които попадаме, обстоятелствата, в които се намираме, тогава ние успяваме да хванем подходящата възможност, подходящото време. Този поток на живота, той винаги ни води там, където е най-добре за нас. Но много ни е трудно да го повярваме и много ни е трудно да се доверим на този поток. Иска ни се всичко да разберем, всичко да разделим в кутийки. Това е добро, това е лошо, това е постижимо, това е непостижимо. Точно този съвпад на Юпитер и Уран ни показва, че всичко, което решим и тръгнем да го правим, то ще се реализира в следващите 13-14 години. Така че не бива да ограничаваме себе си, стигайки само до там, докъдето умът ни може да стигне. Нашата задача е да отидем отвъд, да отидем там, където се вслушваме в душата си. Вслушваме се в това, което усещаме с тялото и с сърцето си, че искаме да направим, искаме да преживеем в този живот. И да се движим в тази посока, преодолявайки съмненията отвътре и отвън. Ще имаме възможност да го направим. Юпитер и Уран също сключват хармоничен аспект с Луната в Дева и това ни показва, че ние наистина знаем и усещаме кое е добро. Ние можем да направим това разграничение за себе си и за своите близки. И когато тръгнем да реализираме това, което желаем, тръгнем да го създаваме като услуги, като стоки, като финансови печалби за нас, ние ще успеем. Уран говори за това, Уран в Телец говори за това, че ние ще намерим най-добрите новаторски, неочаквани решения на въпросите, свързани с природата. Как да се грижим за природата около нас, как да работим с нея, как да си сътрудничим с нея, така че да получаваме достатъчно, да получаваме изобилно,
нейните блага, храната, която ни е нужна, въздуха, който ни е нужен, уважението към природата, към всички живи същества. Юпитер разширява. Уран размества пластовете, открива неочаквани посоки, неочаквани отговори и решения. И тези решения ще бъдат много конструктивни. Ще ни донесат изобилие и в физически, и в финансов, и в материален, и в морален план. Искам да ви обърна внимание, тъй като всички знаци работят на всички нива, на които съществуваме: физическото, емоционалното, интелектуалното и духовното. Ако живеем така, сякаш някой от тези нива не съществува или не е постижимо за нас, такива ще са резултатите, които получаваме. Но ако живеем в пълнотата си, ние ще получим на всички нива. Юпитер и Уран в съвпад говорят, че в следващите години, следващите 14 години, нашият свят ще се промени. Начина, по който работим, начина, по който създаваме своите финанси и начина, по който ги използваме. Тук искам да вдигна, за да видите. Юпитер управлява знак Стрелец. Имаме 9-ти дом, 10-ти дом. Уран управлява знак Водолей, който се намира в 12, който управлява 12-ти дом в картата на събитието. Каква информация ни носи това? Много е важен момента с промяната на мисленето, с осъзнаването, че чрез нашите мисли и чрез нашия мироглед ние създаваме света такъв, какъвто го искаме. Ние влагаме много повече духовност във всичко, което правим. Какво е духовността? Духовността е светлина. Духовността е яснота. Ние виждаме ясно към какво се стремим и ние разбираме, че можем да създадем всичко, към което насочим своята мисъл, своето внимание. Когато пуснем тази мисъл през тялото, да го усетим, това, което желаем, да го усетим в себе си, какво е да се чувствам свободен, да пътувам когато и където пожелая. Какво е да имам предостатъчно от всичко, което е важно за мен. Да имам своите близки, да имам любов в живота, да имам здраве, да имам свободата да живея по начина, който усещам, че е моя начин, който ми носи радост от живота и удовлетворение от това, което правя във всеки миг от живота си. Помислете по тези въпроси, усетете в себе си какво е да имаш всичко, което искаш и да бъдеш всичко, което искаш да бъдеш. Все повече се говори за квантова вселена, за това как ние привличаме нещата, които желаем и как те вече съществуват като семена в пространството. Ние ги докосваме, свързваме се с тях и започваме да ги живеем. Влагаме своите емоции в този образ, който е наша мечта, който е наше желание. И точно този е пътят, по който все повече ще се случва всичко около нас. Знам, че за много хора това е прекалено далечно и непостижимо, но всеки, който си позволи да опита, той ще види в собствения си живот, през своите резултати, през своите преживявания, как мощно работи този подход. Така че всичко, към което ви призовавам и към което ви призовава съвпада на Юпитер и Уран в Телец, е точно това. Доверете се. Доверете се на вътрешния си глас, на желанието на вашата душа, да живеете така, както отвътре усещате и виждате в своите визии, в своите представи. Светът ни ще се промени неминуемо, начина по който живеем, темпото на живот, финансите, които получаваме и под каква форма ги получаваме. Това не е толкова важно. Въпросът с финансите наистина е ключов и искам да обърна внимание, че парите са енергия.
Енергия, която ни показва наистина доколко сме на мястото си и доколко правим това, което сме създадени да правим. Доколко използваме своите способности, точно по Телец и по втори дом, доколко вярваме в това, което правим, че то е важно за нас, то е ценно и искаме да го споделим с другите. Независимо дали правим нещо конкретно, дали произвеждаме зеленчуци, плодове и след това на пазара ги продаваме. Независимо дали създаваме дрехи, обувки, дали продаваме цветя или продаваме красота, както например при дизайнерите, при творците също така. Всичко това са венерини дейности. Венера управлява Телец, така че ние можем на много нива да проявим своите таланти, да проявим красотата, която желаем да има в живота ни на всички нива, и на физическо, и на морално. Морала също е важен тук, защото Телец е неподвижна земя. Това е традиционализъм. Ценя това, което имам, ценя това, което получавам от моите родители, от моите приятели, от моята родина, мястото, където живея. Ценя и това, което създавам. Да се чувствам продължител, наследник, потомък над хубавото, което вече е създадено. Това ми носи усещане за спокойствие и стабилност. Това ми носи заряд и аз да създавам. Точно този заряд ще се увеличава, разгръща и ще ни носи резултати в следващите години. Юпитер и Уран в Телец, в своя съвпад, в обединяването на своята енергия. Уран е новото, нестандартното, различното, прогресивното, а Юпитер е разширение на всички тези нови идеи, нови качества, нови способности, възможности и резултати. Всичко това ще го има в бъдеще и ключов е този момент, че ние през своите мисли и през своите идеи стигаме до конкретните резултати, прилагаме ги на практика, даваме им образ, форма, стойност и финансова също така. Надявам се все повече хора да се доверяват, защото този импулс той е за всички ни, той докосва всички ни по различен начин. Да, истината е, че той събужда и нашите... То не е страхове, той събужда нашите травми, събужда тези части от нас, които искат стабилност. Но тази стабилност няма да бъде такава, каквато сме имали до сега. Истинската стабилност не е в това, което притежаваш, а в това, което сам можеш да създадеш. Ако веднъж си постигнал нещо, ти можеш да го постигнеш винаги. Това е характерно за откривателите, за творците, за успешните бизнесмени. Всички те знаят, че идеята, способността е вътре в тях, в тяхното сърце, в техния ум, така че независимо какви са обстоятелствата. А обстоятелствата ще бъдат благоприятни в следващите години за нас. Виждате, че съвпада на Юпитер и Уран няма нехармонични аспекти. Всичко, което се иска от нас, е повече доверие в себе си и повече уважение към природата, към всичко живо около нас. Защото когато има уважение, когато има приемане и желание да се наслаждаваш на резултатите от своя труд, тогава плодородието е много голямо. И за всички, за всеки един. И по отношение на финансите си струва също да допълня, тъй като това е ключова тема за много хора. Въпросът как да решат трудностите, които срещат с финансите в своя живот. Юпитер и Уран в Телец ни говорят точно за това, да се осмеляваме
да реализираме своите идеи. Защото колкото повече го правим, не използваме само методите, които сме получили отвън, които вече са стари. Появяват се нови възможности. Това е работа онлайн, това е споделяне на преживяванията, които имаш, на опита, който натрупваш в живота си, в твоята професионална сфера или в твоя личен, в твоя духовен живот. Там ние се срещаме все повече, когато споделяме своя личен опит. И така, нека този момент, нека да общата прогноза да споделя тази ключова дума, която описва аспекта Юпитер-Уран и неговото влияние в нашия живот, което ще се разгръща в следващите години, следващите 14 години. Тук ключовата дума е самоосвобождение. Ние сами виждаме новия си път и тръгваме по него. Нямаме нужда някой да ни съветва и напътства. Това, което създадем всички заедно в следващите 14 години, това ще бъде основата на новото ни време до края на този ни живот и за живота на нашите деца. Това, което създадем, ще се ползват и те, и техните деца в бъдеще от него. И така, за хората се изгрява знак Овен. Вие сте едни от така наречените галеници на съдбата в аспекта, който говорим в момента за влиянието на Юпитер и Уран и също така влиянието на Марс и Сатурн. Важен аспект също, който се случи миналата нощ, всъщност тази нощ се случи само преди часове и той допълва това влияние, съвпада на Марс и Сатурн е продължение на 2 години и 2 годишен цикъл, плюс този 14 годишен цикъл. Виждате как се така наслагват тези вълни. Те са хармонични, те ни водят към развитие, така че вълните на възможностите, които текат към нас. И така за вас този съвпад на Юпитер и Уран се случва в полето на финансите, така че вие сте едни от хората, Слънце в Овен, Луна в Овен, Асцендент в Овен, няколко планети лични в Овен. Всички вие сте хората, които в следващите години ще създадете ново качество в своя живот. И финансово, и морално. Вие ще намерите своята собствена стабилност в новите условия, в новите възможности. Вашите идеи ще бъдат много ценни и много резултатни, така че прилагайте ги, вярвайте в себе си, в това, което вие си представяте, усещате, преживявате, споделяйте го през своята професия, през всичко, което създавате и ще достигнете едно много добро качество на живот, финансово, материално изобилие, много повече самоуважение и умение да цените всичко, което имате, което получавате, да цените и хората, чрез които го получавате. Дори бих казала и небесните сили, чрез които го получавате. За хората се изгрява знак Телец. При вас този съвпад работи от вашия първи дом. Тоест, също много специално време ви очаква в следващите години, тъй като вие ще се промените много съществено. Начина, по който гледате на живота, начина, по който усещате тялото си, ума си, мислите, които идват при вас, усещанията, които идват, те са толкова силен ваш водач, толкова много трептят във вас, че вие няма как да ги пренебрегнете и това е прекрасно, защото вие ще се превърнете в много отношения пример за околните. С начина, по който мислите, по който действате, резултатите, които постигате. Така ще бъдете един от тези и водачи, и знаци
че всичко, което желае човек, е възможно, постижимо, ценно и полезно. Не само за един, но за цялото. Вие чрез своите преживявания ще го активирате в себе си. Всички нови възможности, нови идеи, нов начин, по който се чувствате, и ще можете да го предадете на останалите и в личния си живот, на близките, и в професионалния. Ще имате този импулс да разказвате, да показвате и дори да участвате активно в тези социални процеси, които предстоят. Нещо не много типично във вас, но толкова силен е заряда ви, импулса, който ви води, че вие ще го последвате. И това е прекрасно. Ще се срещнете с вашите хора, ще се заемете с реализацията на вашето призвание, вашите приоритети. И ще се наслаждавате на резултатите, разбира се, заедно с хората, с които ги постигате също така. За хората се изгрява знак Близнаци. При вас съвпада на Юпитер и Уран, активира полето на вашето несъзнателно. Така че следващите години се пригответе за много интересни и не винаги леки и приятни преживявания, но вие усещате колко са важни за вас. Сънищата, които имате, спомените, в които понякога пропадате, бих казала. Пропадате и излизате на периоди, пропадате и излизате от тях с ново съзнание, ново усещане на себе си, на света, на своето място в света. Едно специфично усещане за вас, тъй като вашия импулс е към лекотата, към разнообразието, но тук вие усещате, че сте готови и че искате да се ангажирате в постигането на конкретни неща, които са важни за вас. Може би ще пожелаете да имате собствен дом, може би ще пожелаете да създадете конкретен свой продукт. Всичко, което правите в следващите години, то ще е в резултат на новото разбиране, което имате за света. И новото разбиране, което имате за себе си, че вие имате какво да дадете, с какво да допринесете за цялото, за хората около вас, и ще искате да го направите. Ще имате своите моменти на трудности, на съмнения, дори това е като и пробуждане, и лечение до известна степен. Налага се да преодолеете свои вътрешни препятствия или болезнени спомени, дори травми, които имате по една или друга причина. Може би липсата на достатъчно доверие, което сте чувствали в живота си от страна на хората около вас или на вашите родители, евентуално в детството. Целият път, който сте изминал до момента, той ще го видите по-ясно и ще видите с какво имате да поработите, за да участвате пълноценно в живота, да се наслаждавате по нов начин на всичко, което правите и на резултатите от вашия труд. И тук говорим не само за материални, но и за емоционални, за духовни резултати. Може да тръгнете в тази посока, да ходите на ретрити, да правите пътешествия и да се свържете с начина, по който хората живеят на непознати за вас места, за трудностите, през които те преминават. Може да се прави желанието ви да им помогнете да се справят с тези трудности. За хората се изгрява знак Рак. При вас съвпада се случва в полето на вашите приоритети. И действително много интересни години и бих казала много щастливо време ви очаква, защото вие ще видите по нов начин възможностите, с които притежавате да реализирате своите мечти. Ще намерите хора или места, общности, организации дори, където вие ще бъдете ценен, вашите качества, вашия подход към нещата и ще постигнете сбъдване
сбъдване на желанията ви по теми, които са много важни, да създадете, да участвате в създаването на един по-стабилен, по-мирен, по-сигурен за всички свят. Това е нещо, което много ви вълнува. И за всички, и за вашите приятели също така. За хората, за всички хора, вие се вълнувате и бихте искали действително да помогнете на всеки да се чувства малко по-спокоен, малко по-доволен от начина, по който живее, и ще успеете да го направите. С помощта на своите приятели или организациите, с които работите, в които ще се включите, различните движения. Истината е, че в следващите 14 години света ще се промени в посока създаване на нов вид материални и морални блага, нови ценности. И вие ще бъдете активна част от този процес. Може би през своята професия, може би през своите извънпрофесионални задължения, желанието да участвате и да допринесете. Ще намерите своето място, своите хора и ще успеете да го направите. За хората се изгрява знак Лъв. При вас съвпада на Уран и Юпитер, се случва в полето на кариерата и на вашите по-глобални житейски цели. Действително, живота ви в следващите години, следващите 14 години ще бъде много вълнуващ и турбулентен в същото време. Може в този период във вас да озрее идеята и вие да реализирате на практика, да смените своята професионална сфера, да тръгнете да правите кариера в различна посока, такава каквато дори не сте очаквали до известна степен или просто не сте предполагали, че може да се случи на този етап от живота ви. Може да сте човек на 50 години, например, който изведнъж решава, че ще се оттегли от активната кариера и ще тръгне да се реализира в друга посока. Тази друга посока може да е примерно създаване на нов вид селища в сферата на архитектурата или в сферата на стопанството. Т.е. вие решавате, че ще направите собствена ферма, където ще произвеждате екологични плодове, зеленчуци и така нататък. И там се разгръщате. Там се разгръщате и намирате действително своето собствено поле за изява. Можете да го постигнете въпреки всички сътресения, които ще имате по пътя си, свързани с обстоятелствата, с откриване на благоприятното място, благоприятното време и създаването. Но при вас е повече този въпрос за доверието. Повярвайте в тази идея, която се заражда, този проект, който се заражда постепенно и обхваща цялото ви съзнание, ангажира ви на 100%, защото там действително вие ще бъдете много полезен и ще бъдете удовлетворен от всички преживявания, които ще имате по този път на създаване на нещо различно, нещо конкретно, нещо ново и може да е дори реализиране, сбъдване на ваша мечта, която сте имали години наред, или е била в детството забравена и сега изведнъж отново идва времето и вие реализирате на практика. За хората се изгрява знак Дева, при вас съвпада на Юпитер и Уран, се случва в полето на вашия мироглед. Също много, за всички ни ще бъдат вълнуващи, но за вас ще бъдат много обогатяващи и много умадряващи години, т.е. вие ще направите наистина сериозно развитие в начина си на мислене, в своя подход към живота. Това, което смятате за важно, там могат да настъпат неочаквани и в същото време много удовлетворяващи за вас промени. Тези промени могат да дойдат през големи смени на мястото, на времето дори. Тук е този момент, че може, например, да живеете в страна като Америка, която е съвсем различен
някакъв по-рационалистичен тип на живот и да ви се отвори възможност да работите или за по-дълго време да отидете да поживеете в съвсем различен тип страна, например Япония или пък Сибир, да решите да отидете там, да изследвате, да се включите в някакъв проект, който е свързан с разработване на нови технологии, свързан с професионалната ви сфера или вашите интереси и способности, които притежавате. Действително за вас е много променящо и мисленето, и живота ви конкретно време. Възможност да направите нещо много различно, например, въпреки че сте, да кажем, разведени и никога не сте мислили отново да се обвържете, да направите точно това и да го направите по любов, по желание, по сърце и да се окаже, че тази врата изобщо не е затворена завинаги за вас, т.е. да имате семейство, да бъдете обичан, да обичате, да създадете новия си дом и новия си живот с нов човек. След години на разочарование, например, от мъжете или жените, в зависимост дали вие сте мъж или жена. Но да, промени могат да настъпят в личния ви живот, могат да настъпят в отношенията също така с роднините на партньора, т.е. там да се изгладят недоразуменията, които имате дори заедно с свекър, свекърва или тъст, тъща и така нататък, заедно с тях да започнете буквално нов живот, нов начин на общуване, на разбирателство, може би дори да се обедините в бизнеса заедно да работите. Каквото и да предприемете, всички стъпки, независимо дали са свързани с професионалното развитие или с вашето духовно развитие, те ще ви донесат много, много мъдрост, много удовлетворение и истинска стабилност. Така че не се притеснявайте, вие също се доверете на хората около вас, и на партньора, и на близките. Заедно ще постигнете мечтите си. За хората с изгрява знак Везни, при вас съвпада на Юпитер и Уран се случва в полето на вашите инвестиции. Това е вашата емоционална нагласа. Това е нивото на интимност и на близост, което си позволявате със своя партньор, своя интимен партньор. Също така може да създадете някакъв общ проект с съдружници, да се включите и с финанси, да се включите и с финансите на партньора от среща също. И заедно може да създадете ценни общи проекти. Тук е, например, да се обедините и да построите едно селище за гости, да кажем, с вашия партньор или с вашите близки, вашето семейство, може и братя и сестри, просто хората, които са ви близки и на които имате доверие. Ще откриете, че заедно може да създадете много ценност, много полза, не само за вас, които сте замесени в това дело, но и за останалите, че можете да печелите и финансово от дейности или от качества, които сте наследили от своето семейство или които сте събудили в себе си в резултат на ваша практика, да кажем усилване на вашата интуиция, чрез медитации, чрез енергийни практики, ако се занимавате с такива. А точно в този период може да откриете следващите 14 години колко са ефективни тези психотелесни практики. Няма да ви насочвам допълнително, тъй като вие ще имате усета и вашия усет ще ви води на къде да се движите и с какво да се свържете и физически, и емоционално, с какво знание, с какъв опит. Свързването може да се случи, както казахме, през партньора, през възможностите, към които той ви насочва.
или ви подкрепя и емоционално, и финансово да вървите в тази посока, в която усещате, че ви тегли вашето сърце, или че имате нужда да работите с тази тема, защото при вас може да става въпроси за лечение. Нуждата и от физическо, и от емоционално лечение. Дошло е времето, в което може да се посветите повече именно на собственото си оздравяване. И в пряк, и в преносен смисъл. Ще имате подкрепата на близките. Ще имате вътрешния усет и вътрешната нужда да го направите, така че следващите 14 години могат наистина да доведат при вас до изцеление. Изцеление на вашето здраве и укрепване на вашите финанси, на вашите инвестиции. За хората с изгрява знак Скорпион, при вас съвпада на Юпитер и Уран се случва в полето на взаимоотношенията с вашите партньори. Следващите години ще са много предизвикателни и ще ви изправят през различни неочаквани ситуации, свързани с партньорите и в бизнеса, и в брака, хората, с които работите в формата на ваши клиенти, а също така ще се активизират и вашите врагове. И за вас е интересно време, в което ще откриете, че хората, които считате за ваши недоброжелатели и врагове, всъщност те могат да се превърнат в най-ценните и най-стабилните ви партньори. И в бизнеса, и в личния живот. Това е едно разширяване на вашето съзнание. Едни нови възможности нахлуват в живота ви, които ви приканват, подтикват и ви дават тази възможност да започнете да гледате малко по-обективно и в същото време малко по-реално, малко по-спокойно на темата, свързана с партньорите. Темата, свързана с контакта ви с света като цяло, с живота. Не е необходимо непрекъснато да се съмнявате, да проверявате, да изпитвате всеки и всичко, доколко е искрен, доколко е добронамерен или доколко може да разчитате на него. Ще научите, че има такова нещо наречено динамичен баланс, динамично равновесие и в отношенията с хората, и в начина, по който вие вървите през живота. Вашата връзка с живота. Там ще настъпи много промени, ще настъпят, те ще ви донесат мъдрост. Те ще ви донесат повече разбиране и приемане. И на хората, с които живеете, с които градите заедно бизнес или семейство. Ще осъзнаете, че те не са случайни във вашия живот. Ще осъзнаете колко много ви носят, колко много ви дават, колко са ценни за вас, за вашето развитие, за вашето усещане за щастие и смисъл в живота. Така че можете да се вслушвате повече в техните думи, в техните желания и в техните предложения. И да започнете да общувате повече помежду си. Това да се отвориш към другия. Да, ставаш уязвим, да, опасно, усещате го като опасно, като непривично, като трудно, но позволете си да го правите по-често и ще видите по какъв красив и по какъв реално много стабилизиращ ви начин се променят отношенията с партньорите. Много мъдрост и много наслада от живота и от отношенията ще получите в следващите 14 години. За хората с изгрява знак Стрелец, при вас съвпада на Юпитер и Уран се случва в полето на вашата работа, вашата ежедневна дейност, рутината, така да се каже, и вашата физическа форма. Момент само така да се подкрепя. И аз физически.
Така, съвпада на Юпитер и Уран тук ви дава възможност в следващите поне 14 години напред да видите и да се възползвате на практика от възможностите, които получавате в своята професионална дейност. Отношенията с колегите също са ценни, задачите, с които се занимавате, ще откриете техния смисъл, тяхната приложимост и тяхната полза за вас и за вашето здраве. Ще осъзнаете, че движението и покоят са двете страни на пълноценния живот, двете страни на развитието, към което се стремите. Естествено, вашата физическа форма, вашето здраве също ще обърне вниманието върху себе си в следващите години. Начина, по който се грижите за своята физическа форма, там ще намерите много нови подходи, интересни, нестандартни и много ефективни за вас. Така че хубаво е да обърнете внимание, хубаво е да се грижите повече за своето тяло и за своето здраве. Да бъдете по-често сред природата, на открито. Да се движите повече и да се наслаждавате, да създадете една по-добра връзка със своето тяло, да го усещате, да го държите в добра физическа форма, да, но и да се научите да се наслаждавате на това, което притежавате. Не просто да го разпилявате, не да прекалявате, а да се наслаждавате. Тук е също този момент важен за вас, моментът на една нова стабилност, която ще бъде валидна за всички ни. Едно забавене, за да видим как се случват на практика нещата в живота. Във вашата професионална сфера конкретно можете така да намерите професия или екип, в който работите, сред вашите колеги, задачите, които изпълнявате, можете там да постигнете много в следващите години, да ви стане интересно и да се ангажирате с тази професия, с тази дейност, точно на мястото, на което сте. Може да започнете да използвате, разбира се, и по-новаторски средства в своята работа. Било то материали, било то инструментариум, който е характерен за вашата професия. Там ще настъпи много развитие и вие ще можете да се възползвате от това развитие. Така че обърнете внимание, бъдете по-ангажиран. Така ще се стекат обстоятелствата, че то ще се случи неминуемо. Ще отделяте повече внимание на работата, на отношенията с колегите, на вашето тяло и ще намерите, ще се насладите на красотата от малките неща в живота. За хората с изгрява знак Козирог, при вас съвпада на Юпитер и Уран се случва в полето на любовта, отношенията с любимите хора, с децата, с близките приятели, забавленията, хобитата, вашите таланти, вашата радост от живота. Следващите 14 години те ще са може да се каже, един от най-щастливите периоди в живота ви. До момента и след това. Изобщо един от най-щастливите периоди. Това е време, в което ще се наслаждавате на личния живот. Може да се зарадвате на дете. Може дори в такова положение, в което сте имали трудности, ако сте жена, в забременяването или в увеличаването на вашето семейство, сега ще се случи. Следващите години това ще се случи. Може и да е с помощта на допълнителни средства, билки или енергийно лечение, или използване на репродуктивната медицина, но така или иначе
това ваше желание или мечта за дете ще се реализира. Ще срещнете любовта, ще развиете едни много пълноценни, много реални и удовлетворяващи ви отношения с любим човек, ако нямате такъв. Най-важното обаче за всеки от вас е, че ще се разгърнете, ще се чувствате свободен да се наслаждавате на живота във всичките му аспекти, в отношения с любимите хора, и вашия творчески потенциал ще бъде много висок и ще се проявява активно. Може да развивате свои таланти, хобита, и това ще ви донесе много, много мъдрост на първо място, т.е. осъзнаване на вашия път, на това защо сте тук, защо правите нещата по начина, по който ги правите, какво носите в себе си, и ще го споделите под една или друга форма с всички останали. Може това да са произведения на изкуството, които ще намерят своите ценители, купувачи. Може също много радост и така много насърчение и заряд в живота да ви носят вашите деца, техните успехи, тяхното развитие, общуването с тях. И благодарение на тях, благодарение на вашите таланти и отношенията с вашите деца, вие също активно ще участвате в създаването на новата реалност. Новата реалност на мястото, където сте, и за времето, в което живеем. Защото това се случва. Създаваме новия си свят практично и в ценностите също така. Вие с вашите таланти допринасяте за този по-качествен, по-красив и по-стабилен свят. За хората с изгрява знак Водолей, при вас съвпада на Уран и Юпитер се случва в полето на вашите отношения с семейството, с партньора, децата, вашите родители. Също така, тук вие влизате много надълбоко в себе си, в своето минало, в своето настояще и в крайна сметка в своето бъдеще, начина по който живеете. Вглеждате се дълбоко в своята личност, в това какво носите от детството си, какви вярвания, какви убеждения и разбирания, които са ви се стрували ограничения. Може дори да сте съжалявали за определени преживявания или за начина, по който живеете в момента, но в следващите 14 години ще откриете, че има дълбок смисъл в пътя, по който вървите, и начина, по който го вървите. Активно ще взаимодействате с тази тема през вашите преживявания и през вашите осъзнавания. Ще разглеждате в дълбочина този въпрос: какво означава прогреса, какво означава развитието за вас лично и изобщо в живота. Ще бъдете настроени така малко по-умозрително, което ви носи забавене от една страна, забавене в физически план, и от друга страна забавене в вашите емоции, вашето участие в света. Това забавяне обаче ще ви позволи да видите по нов, различен начин, така по-градивно, всичко, което сте преживели, това, което сте смятали за слабост във вашето възпитание или за грешки, и смятате, че неща, които сте направили, са били грешни или може да съжалявате за тях, сега откривате, че те имат своя смисъл и те са ви помогнали да стигнете до момента, до който сте стигнали, да се превърнете в личността, която сте. Така че от връзката с миналото и с разочарованията и болките, вие ще откриете много вдъхновение да вървите напред.
Може би ще пожелаете да се върнете действително, да обновите семейния дом и да заживеете в него, или ще решите и ще предприемете тази стъпка, ще се завърнете в родината, ако сте живели на друго място, ще се завърнете в родния град или село и там ще започнете да градите живота си с много повече разбиране, с много повече търпение и удовлетворение от всяка стъпка. Също безценно преживяване много дълбоко за вас, защото така сякаш проглеждате действително за пътя, който сте изминали и пътя, който искате да вървите напред. Свързвате тези две страни от живота си, миналото и бъдещето и настоящето. И започвате да се чувствате повече себе си. Намирате нова стабилност в своя характер и в своя живот на чисто материално, битово, емоционално и финансово ниво. Да, ще се свържете и ще работите с такива теми. Може би ще пожелаете да оставите нещо на вашите деца, на вашето семейство. Ще разказвате повече на децата за вашия род, за хората, които познавате или с които може да се свързвате през различни техники, може да се заинтересувате от психология, констелации или просто да пожелаете да възродите по нов начин нещо, което вашите предци са правили. Например, имате в рода хора, които са били много добри градинари или агрономи и сега вие по нов начин продължавате тази традиция, тази семейна традиция. Може да я превърнете в семейен бизнес също. Свързвате се с корените си. Осмисляте ги, приемате ги и вече с нова сила продължавате напред. За хората се изгрява знак Риби. При вас съвпада на Юпитер и Уран се случва в полето на комуникациите, контактите и с нови хора, интересни, нестандартни, и с вашите близки също, братя, сестри, братовчеди, съученици. Това време ще е изпълнено с много нови преживявания и с много нови възможности, които вие ще успеете да реализирате по един прекрасен начин. Той ще ви донесе и повече самоувереност, и повече финанси, и смислена цел в живота, която ще ви води в следващите десетилетия. Ще ви води през целия ви живот всъщност. Всички знания ще имате този заряд. Да учите и да прилагате наученото, без да се бавите. Нещо, което не е толкова характерно за вас, но сега ще го има този заряд и в следващите години вие може да постигнете много. Ще развиете уменията си, знанията си, ще ги прилагате на време, своевременно ще ги влагате в различни продукти и преживявания, така че вие също сте, както казах, за овните едни от галениците на този период, който предстои. Малко нетипично за вас, но вие ще бъдете активен във всякакви дейности, свързани с пътуване от място на място, споделяне, разпространяване на идеи, на визии. Ще будите другите с вашите думи, с вашето вдъхновение, ще зареждате хората около вас и ще е много, много приятно и зареждащо за околните да общуват с вас, да работят с вас, да сте приятели, така че вашата популярност ще нарасне също. И
Всичко, което ви интересува, всички отговори, отговори на въпроси, които ви занимават в този период, вие ще ги намирате. Ще ги намирате в действие, ще ги споделяте с другите и заедно ще създавате нови възможности за всички около вас. И сега нека като обобщение да кажем за всички ни този период от 14 години напред, който очертават Юпитер и Уран със своя съвпад в Телец. Учени това влияние небесно всички нас, че ние можем да създаваме и настоящето и бъдещето си, чрез своите мисли, чрез своите визии, чрез своите конкретни преживявания. Това е една вълна на вдъхновение за всички ни. Ще се почувстваме така, както е при ранна пролет, много вдъхновени от свежестта около нас, от красотата, която се събужда, цветовете, листенцата, пеенето на птиците. Ще започнем да забелязваме всички тези детайли и ще започнем да ценим това, което имаме и това, което носим в нас. Ще искаме да го споделим с другите и точно в това споделяне, което се случва и ще се случва в следващите години, ние правим света и живота си такъв, какъвто го искаме. Не какъвто ни се предлага отвън, а такъв, какъвто ние го чувстваме и го искаме. Създаваме обща визия и тази визия носи конкретни приложения във всяка сфера от живота ни. И в начина, по който живеем, и домовете, в които живеем, начина, по който изкарваме своите финанси, в какво ги влагаме, какво умножаваме в живота си. Дали това е радостта, добротата, споделянето, или това е наслаждението, консуматорството и в крайна сметка разпиляването. Защото нашата природа не е природа на консумиране и безкрайно насищане. Ние сме същества, както всяко живо същество тук на нашата планета. Ние дишваме и издишваме. Ние вземаме и даваме. И ако го правим и вземането и даването с любов и с доброта, това ще създаде света, който е най-добър за нас. И това ще се случи в следващите години, особено ако го пожелаем, повярваме и работим за това общо, съвсем близко бъдеще. Нека да е така за всички ни.